И след това красиво парче отиваме към волейбол, защото тази седмица Хебър успя да отстрани Олимпиакос и след като победи преди това Лас Палмас и Шахтьор Солигорск да попадне в групите на Шампионската лига по волейбол при мъжете. Нещо доста добро и престижно, и заради това естествено сме си повикали, макар и само на телефонната линия, един истински експерт, разпределител на националния отбор дълги години и човек, който се занимава с сериозен анализ на волейбола тук, благодарение и на своя подкаст, който прави и всичките неща и в социалните мрежи. Той се казва Николай Иванов и естествено си е нашия разбирач по волейбол, когато си говорим за спортна среща. Здрасти, Ники, и добре дошъл в ефира отново. Здравейте, благодаря за поканата. Ами, давай да си говорим за това. Как се стигна до тази победа? Хебър изглеждат ли конкурентни? Мисля, че имат и добра група в Шампионската лига, т.е. целите трябва да стават, апетита да идва сядането, да използваме тази френска поговорка. Да, точно така. Значи трябва да отбележим, че Хебър се движеше по план. Всичко беше така плановано предварително за атакуването на Шампионска лига. Имам предвид със селекцията, която направиха. Те бяха много активни на трансферния пазар. Привлякаха ключови имена, привлякаха състезатели, които са с богата визитка. Това повиши качеството на отбора неимоверно. И вече с тези момчета, които вече са няколко години гръбнака на отбора, се умяха много бързо да постигнат това, което бяха поставили като цел, именно участие в групова фаза на Шампионска лига. Това дължи ли се и на това, че взеха изключително опитен треньор през този сезон, защото знаем цялата тази история около Сашко Попов, с когото станаха шампиони, това, че много искаха да го задържат, но в крайна сметка избраха треньор извън България, доколкото аз така поне имам сведения по въпроса. Да, разбира се. Да, Камил Плачи, те се свързаха с него, те договориха се двете страни, започна да се работи там. За голямо съжаление, здравословните му проблеми, които ги има, знаете, той преди година изкара много тежък COVID, точно когато беше в Русия, не му позволяват да бъде много активен, но на днешно време аз съм сигурен и съм убеден, че голяма част от тактическа дисциплина, от структуриран тренировъчен процес минава абсолютно всичко през него. Сега, тук ми се иска да отворя една скоба и да кажем добри думи за неговия помощник Мартин Бланко, защото ако приемем, че Камило Плачи има голям пръст в подготовката, в тактическата тактиката за дадените срещи, трябва да кажем, че примерно мачовете се водат от треньора, който е много близко до игрището и няма там слушалки и някой да му казва, примерно сега на 5 на 6 изкара разкрито в Хари Централни, за да направи блокада. Трябва да дадем дължимото на този млад мъж, че се умя да премине един много тежък период и така смея да твърда, че доста добре управляваше наличния състав, който имаше. И наистина резултатите, които постигнаха, са впечатляващи. Друго, което трябва да кажем, и си говорихме с теб, че групата е такава, че не ни поставя в позиция на... Не поставя български отбор, защото ние двамата с тебе няма да играем за Хебър. В позиция да бъдем аутсайдери, отбори, които са по-скоро средните отбори в високото ниво на волейбола. Ами да, така е сега. Гледайки вече групите, които са излязли, при всички случаи няма руснаци, няма италианци. Сега има един полски отбор, аз мога дълго да говоря за него. Защото това е моят бивши отбор, да, защото съм играл 2 години там. Знам как се развива през годините този клуб, знам докъде стигна, но все пак това са отбори, които си имат своята специфика. Фридрих Хафен, един така сериозен участник в европейските турнири, може би с над 20 годишна история, да не пропуснем и Кнак Розеларе, но пък Хебър може много да научи от това участие в Шампионска лига, според мен, защото всички тези клубове, които ги изброихме, те имат богата история и едно натрупване.
Това не са проекти, които дали да кажа, че са просъществували една, две, три или пет години. Това са проекти, това са клубове с над 25-30 годишна история на много високо ниво. И тук ми се струва, че Хебър ще би трябвало да се получи и да вземе така някакъв опит от тях и в организация, в структуриране. А иначе чисто волейболно смятам, че ние имаме доста добри шансове дори да се атакува излизане от групата. Създава ли се с този засилен Хебър и участието в Шампионската лига един своеобразен модел, да кажем, като Лудогорец в футбол или до дълги години Лукойл Академик в баскетбол, на един тим, който така се нареждат нещата при него, че дълго време ще доминира в българската суперлига? Ами, колкото и така да звучи, по-скоро съм съгласен да се съгласа. Нали, съгласявам се с това, което каза. Сега, може би ще трябва да дадем малко време, защото не трябва да пропускаме, че преди този бум на Хебър, Хебър е била една школа в едно друго време, която е давала, да не кажа, десетки и стотици волейболни състезатели, национали. Така че само по себе си там има някаква история с дълги прекъсвания, разбира се. И на мен ми се иска все пак да им дадем още малко време, защото имам наблюдение, че и школата им функционира много добре. Това е супер, да. Това за школите може би е тема, която трябва да развиваме в други предавания. Сега отворил съм си аз на компютъра всякакви волейболни новини. И тази, която ми прави впечатление, сериозно, защото говорихме, ти самия спомена Русия и Италия преди малко, че отбора на Локомотив Новосибирск, където се намира нашия приятел Пламен Константинов и твой годишен съотборник, е с 7 от 7 в първенството на Русия по волейбол. Няма нито един загубен матч и има само един загубен гейм в тези матчове. Като Зенит Казан са втори, Динамо Москва са същия актив, отбори като Белогория и Зенит Санкт-Петербург, за които сме чували, с един баланс в средата 4-3 и така нататък. Да. Пламен, има ли? Каква е заслугата на Пламен за това? Защото ние, нали, ние обичаме да си отхвърляме героите и да помним негативните неща, като пътуванията му от по време на Олимпийските игри в Пекин, вместо да си говорим за хубавите неща. Аз смятам и смея да твърда, че заслугата за състоянието на Локомотив Новосибирск на Пламен Константинов е огромна. Защото Пламен Константинов имаше желанието, имаше волята и също така имаше подкрепата на ръководството заедно с Георги Петров да направи една от най-добре функциониращите школи в Русия. А това само по себе си не е никак малко, а е достойно за уважение. В Русия, както ти самия знаеш, каквато е голяма конкуренцията, защото там няма един-два отбора с пари, ами има, да речем, десетки отбори, които разполагат с ресурси. И Пламен с неговите знания и умения, според мен, изгради една много сериозна структура, която дава своите плодове. Така че те първа ми се струва на мен, че той ще жене успехи, защото трябва да отчетем факта, че и отбора му е много млад, а и те имат и много резерви. Те изградиха много хубава, силна структура и пускат поетапно своите млади, талантливи състезатели. Както ти самия знаеш, имаше им период, когато се подвизаваха тук две момчета, които бяха на по 17-18 години. Сега те вече са на следващото стъпало в руската суперлига. И може би до година две ще бъдат основни фигури в Локомотив Новосибирск. Така че това, което прави Пламен в Русия, е достойно за уважение. Ние можем ли по някакъв начин, това ще ми бъде последния въпрос към теб, за да мога да те оставя да си почиваш, защото знам, че днеска си пътувал и си се занимавал с какво ли не. Можем ли по някакъв начин да купуваме такива неща? Тоест да опитваме ние да развиваме така своите млади играчи, да купуваме ноу-хау треньорско и да го прилагаме в нашите центрове, или ние все още сме в схемата, кой ще ни даде пари? Ами, знаеш, според мен нещата при нас лека по лека се случват. Значи, ние имаме добрия пример там преди 10-12 години, когато за първи път се появи Камило Плачи. Така внесе някои неща, които започнаха да се ползват от други хора.
Така че при нас нещата се случват. Още повече, че нашите изявени състезатели пътуват в клубове, в чужди клубове състезават. Те черпат ценен опит, който по една или друга форма го споделят на свои колеги, на свои бивши треньори. Беседва се. Наистина, според мен, може много по-бързо да почне този процес да се развива, но аз смятам, че ние имаме школи, имаме традиции и е много хубаво да може да съчетаваме това, което ние имаме, защото ние сме имали нещо. Ние не може, примерно, да отречем всичко, каквото е било, естествено, и да знаем нещо чуждо. Да. И като се прави тази симбиоза, примерно тази синергия между, примерно, нашия манталитет с някои неща, които се практикуват в западните отбори, ми се струва, че вървим в правилна посока. Сега, може би, скоростта не е това, което ни се иска, но пък вървим в правилна посока. Още повече имаме млади момчета, талантливи, имахме едно успешно лято за подрастващите, което само по себе си е предпоставка, защото все пак имаме материал, който трябва да го развиваме по най-качествен и правилен начин. Дано това да бъде така. Много ти благодаря. Николай Иванов в ефира на Радио София. Ние прекъсваме за малко, а след това ще се върнем с последните новини и финала на